В град пълен с високи сгради, мигащи екрани и жужжащи дронове, живееше Лия. Момиче на 7 години, което обичаше да събира звуците на света. Смях от непознати, шумоленето на листата и тихите стъпки на уличните котки. Лия често се чувстваше сама. Седеше на прозореца с очи, пълни с мечти, и слушаше как вятърът разказва тайни, които никой друг не чуваше. В този забързан свят всички бяха сковани от телефоните си, сякаш екраните бяха вълшебни огледала, откраднали гласовете и погледите им. Тя протягаше ръце към децата навън. Канеше ги да чуят песента на дъжда или да потанцуват с падащите листа, но те само гледаха надолу, уловени в мрежа от светлини и бързо движещи се обекти. Един ден Лия намери в гаража на дядо си нещо странно. Малко роботче с 2 големи очи и едно счупено краче. Нарече го Робо. Това е стар модел, не работи от години. Можеш да го вземеш, но ще трябва сама да го поправиш. Лия реши, че това е нейният шанс да направи нещо вълнуващо и специално. Взе го в ръце и го занесе в стаята си, готова да го съживи. Но не беше лесно. Роботът не можеше да се движи заради счупения си крайник, а когато Лия се опита да го включи, той издаде само слаб звук. Няма сигнал. Лия обърна робота и видя малък слънчев панел на гърба му. Погледна през прозореца. Високите сгради хвърляха сенки над къщата и слънцето почти не стигаше до тях. Как ще те оправя, Робо, като слънцето е толкова далеч? Опита да го сложи на перваза, но слабите лъчи не бяха достатъчни. Липсващ код. Първия ден Лия се ядоса. Търси цял ден части за счупеното краче в стаята си, но всичко беше в безпорядък. Играчки, книжки, стари слушалки. Нищо не става. Извика тя и седна на пода, готова да се откаже. Но тогава Робо издаде тихо своя специфичен звук, сякаш зовейки я. Лия спря и го погледна. Очите му бяха тъжни, но пълни с надежда. В този миг тя усети нещо дълбоко в себе си. Може би не става дума само за теб, Робо. Може би и аз трябва да намеря начин да поправя нещо в себе си и да продължа. Прошепна тя, решена да не се предава. Тръгна да търси решение. На следващия ден Лия занесе Робо в парка. Единственото място наблизо, където слънцето понякога пробиваше през сградите. Там срещна Даниел, момче на 8 години, с разрошена коса от вятъра и раница, пълна с книги. Често се криел в парка, за да чете на воля, далеч от шумното училище, където го мислили за твърде тих и особен, защото обичал да събира аромата на стари страници и да се взира с часове в мастилените редове. Когато видя Лия да слага Робо на една слънчева пътека, Даниел се приближи. Това робот ли е? Да, но му трябва слънце. Ще ми помогнеш ли? Разбира се, само кажи с какво мога да съм от помощ. Слънцето огря Робо и очите му светнаха, но крачето му все така остана неподвижно. Липса на код. Лия и Даниел се спогледаха. Откъде ще намерим код? Даниел извади стара книжка от раницата си. Програмиране за деца, която беше взел от библиотеката. Може би тук има нещо, каза той и я отвори. Но докато четяха, вятърът изтръгна книгата от ръцете му и тя падна в локва. Страниците се намокриха, а част от текста се размаза. Сега какво? Ще го измислим сами. Кодът е като команда. Трябва да е прост. Решиха да отидат на покрива на старата библиотека, където слънцето грееше по-силно и където Робо можеше да се зареди по-надежно. От мократа книжка успяха да разчетат код. Старт 001. Даниел въведе кода в циферблата на Робо и роботчето светна ярко, завъртайки антенката си. Здравейте. Робо започна да се върти на място, но когато се опита да направи първата крачка, счупеното му краче се отчупи напълно и падна на земята. Лия и Даниел се спогледаха объркано, но вместо да се отчаят, те започнаха да мислят как да помогнат на робота. Трябва да му помогнем, каза Лия, като бързо се огледа. Даниел разтвори раницата си и започна да търси нещо, което да може да използва. Сред различните неща, той намери малко парче от стара пръчица, която беше останала от изработката на модели в училище.
Ще направим нещо, което да го накара да стане стабилен. Ако не можем да намерим част, ще създадем нова. Той взе парчето пръчица и започна да я завърта около крачето на Робо, като се опита да я закрепи с помощта на старо тиксо. Лия му помогна, като държеше пръчицата на място, докато Даниел я увиваше. Заедно те създадоха нещо, което приличаше на краче, въпреки че не беше много красиво. Роботът се изправи и бавно направи първите си стъпки. Аз ходя. Възкликна радостно, докато правеше няколко кръга около тях, като танцуваше смешно. Тогава Робо спря и каза: Не помня защо съм създаден. Ами ако не съм важен, ами ако съм безполезен. Не е важно какъв си бил преди. Важно е какъв искаш да бъдеш сега. И аз се чувствах сам, но с вас искам да бъда приятел и да споделяме още преживявания. Тогава искам да бъда с вас и да нося радост. И така, вдъхновени от новата решителност на Робо, Лия и Даниел създадоха нов код – MOVE 010. Когато го въведоха, Робо започна да се движи с още по-голяма енергия. Въртеше се бързо и мигаше с весели светлини. Не след дълго се завърнаха в парка, където децата от квартала забелязаха Робо, танцуващ в сияние от светлини, сякаш оживяла мечта. Веднага се стекоха към него, захвърляйки телефоните си, привлечени от неговата магия. Вместо в безмълвния блясък на екраните, те се потопиха в историите, които Даниел сподели за приключенията, през които са преминали с Робо и Лия, а смехът им огласяше въздуха. И тъкмо тогава светът се преобрази. Стана по-приветлив и пулсиращ от живот, освободен от хладната, неподвижна тишина на технологиите. Децата не се върнаха към самотните си екрани и заглушаващия шепот на слушалките. Избраха да останат заедно, да се смеят и да се наслаждават на общата радост от споделеност и преживявания.